Господи Исусе, събрани сме в Твоето свято име. Помогни ни да бъдем твърди в истината, да стоим в истината и да не се поклащаме от различни велики проповедници и учители, които изопачават писанията. И ако ние сме си съгласявали и сме се укъвали пред техния авторитет и сме мълчали, затова ни помогни да отворим устата си и да изобличим всеки такъв лъжеучител, който проповядва да не се почита майката на нашия Господ Исус Христос, който проповядва да не я наричаме Богородица, да не я наричаме Света Дева Мария, защото според тях тя не била дева. Ние те молиме, Господи, тие ретици да ги изобличиш, да им се явиш страшен, да нямат мир и покой, нощно време да ги събуждаш и да ги стряскаш и да ги докажеш до покаяние и да излезат пред народа и да кажат: съгрешихме, съгрешихме срещу майката на Господ Исус Христос. Моля те да ни простиш и ако ние сме допуснали такива грешки. Сега те молим да присъстваш на нашето събрание и да ни държиш близко, здраво до Твоето Слово. И да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, каквито и авторитети и важни личности да идват от Русия, от Америка, от Китай, откъдето и да са, а да държиме на Твоето вечно Слово. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилвай ни. Нека всички да кажем: Исус Христос е Господ! Исус Христос е Господ! Господ Исус Христос дойде в плът! Господ Исус Христос дойде в плът! Кръвта на Господ Исус Христос ме умива от всеки грех! Кръвта на Господ Исус Христос ме умива от всеки грех! И в Неговите рани намирам изцеление. И в Неговите рани намирам изцеление. Амин. Амин. По желание на един брат от провинцията се обади, той предлага да казваме на всеко събрание: Господ, Исус Христос е Господ. Но аз добавих, нали, Господ Исус Христос дойде в плът. Той, впрочем, казваше второто изречение. И така ще заявяваме пред цялата сила на врага, че Исус Христос е Господ. И няма да се сега да изпееме някоя песен. 99. Малко ще говориме. 99. 9-9. Димчо, имаш думата да водиш. Аз потълък века, врага на бездната, скъсам мръсено петне, от благота тише. Но Исус е дарото, шу моя жалък зол, сам пускай кръжа мен и я спасе. И опростись,
ще обрети нова солид. И които с Тебе да гледайте на Христа, Той с любов ще ви държи сред бурните вълни. Той горето сам смири, каза му да мълчи, и убил му бездове да ви спаси. Той ме спаси и опрости. Следващо. О, чудна истина! Христос за нас светла, изпратеното сам, да ни избави от грях и смърта. При Него и сега, какъвто сила, среди more.
sebi, spjati ja Tvoj miro živjam, carstvo to si bez zemi. Samo Tebe ima basam, što lekuva voskrvni Te. Следващата 605. Боже, Ти си мой учител. Боже, Ти си мой учител. Стъпките си ме води и кът мощен покровител винаги на мене би. И кът мощен покровител винаги на мене би.
681, малко такава маршова. Аз се реших да следвам Господа. 681. Аз се реших да следвам Господа. Да следвам Господа, аз се реши, да следвам Господа, ни вяна за, ни вяна за, нози на тръгва, но с Деяния на апостолите, 12 глава. В това време цар Ирод тури ръка на някой от църквата, за да им втори зло. И уби с меч Якова, брата Йоанов. И като видя, че това се понрави на юдеите Хвана и Петра, тогава бяха дните на безгласниците. И като го задържа, хвърли го в тъмница, и го предаде на 4 четворки войници да го пазят, които мислеше след Пасха да го изведе, като мислеше след Пасха да го изведе пред народа. И тъй Петър беше пазен в тъмницата, а в това време църквата непрестанно се молеше Богу за него. И когато Ирод щеше да го изведе през нея нощ, Петър спеше между двама войници, окован в две вериги и стражари пред вратата пазеха тъмниците. И ето ангел Господен застана и светлина блясна в тъмнината. Ангелът, като побутна Петра в хълбока, събуди го и рече: «Стани скоро!» И веригите паднаха от ръцете му. Тогава ангелът му рече: «Опаши се и обуй си обущата». Така той и направи. После му казва: «Облечи дрехата си и върви след мен». Петър излезе и вървеше след него. И не знае се, че това, що прави ангелът, е истина, а мислеше, че гледа видение. Като минаха първата и втората стража, дойдоха до железните врата, които водеха за в града,
и които им се отвориха сами. Те излязоха и преминаха една улица, и тоз час ангелът отстъпи от него. Тогава Петър, като дойде в себе си, каза: «Сега разбрах наистина, че Господ прати своя ангел и ми избави от ръцете Иродови и от всичко, що юдейския народ очакваше». И като се поогледа, отиде към къщата на Мария, майка на Йоанна, наричан Марко, дето бяха събрани мнозина и се молиха. Когато Петър почука на пътните врата, една слугиня на име Рода отиде да послуша и като позна гласа на Петра, от радост не отвори вратата, а притърча и обади, че Петър стои пред вратата. А те и казваха: «Ти не си с ума си». Но тя твърдеше, че е той. А те думаха: «Това е неговият ангел». В това време Петър се чукаше, а когато отвориха, видяха го и се смаяха. А той, като даде знак с ръка да мълчат, разправи как го е извел Господ из тъмницата и каза: «Обладете за това на Якова и на братята». И като излезе, отиде на друго място. Като се съмна между войниците, стана немалко смутня. Какво ли е станало с Петър, липса с? А Ирод, като го потърси и не намери, разследва стражарите и заповяда да ги погубят. След това слезна от Юдея в Кесария и там живееше. Ирод беше разгневен на тирци и сидонци, а те се наговориха, дойдоха при него и като склониха на своя страна царския посланник властта, молиха за мир, защото страната им се хранеше от царската област. В определения ден Ирод се облече в царска дреха, седна на трона и говореше към тях, а народът викаше: «Това е Божий глас, а не човешки». Но изведнъж ангел Господен го порази, задето не въздаде Богу слава, и той, изяден от черви, умря. И Словото Божие растеше и се разпространяваше. Варнава и Савел, след като изпълниха поръчката, върнаха се от Йерусалим в Антиохия, като взеха със себе си Иоанна, наречен Марко. Амин. Това е 11-та. Ирод погуби апостол Яков, братя на Иоанн. И това се понрави на юдеите. На кои юдеи? На юдеите, които преследваха християните. И така, когато понякога погубят някой християнин, антихристите се радват. Това им се нрави. Има един епископ Борис, свят човек. Той е бил убит на имения си ден, мисля, на Димитров ден. И когато питат главния вербовчик: «Какво ще кажете за тоя пиян поп, който е застрелял епископа?» Той отговаря: «Ами и застрелял го е, защото е закачал жена му». Този свят човек не само се стараят да избият святите хора, но и да ги оплюят, да ги опоръчат, закачал е жена му.
Бончо Асенов се казва главния вербовчик. Господин Асенов, всички свещеници, пастери, християни, които ги избихте след 9 септември, да навида са закачали жените ви. Та ги изтрепахте. Защо ги избихте? Защото във вас е духа на Антихриста. Това е истината. Обаче да знаете, че ще има отговор. Има проведение. Какво стана с той убие сирот? Ангел Господен го порази и той умря, изяден от черви. Така ще стане и с всички убийци, които посягат към невинни християни, които посягат към апостоли, които посягат към епископи, към владици. Вие знаете, че един такъв варненския митрополит го убиха, удавиха го. И знаете ли какво стана на следващата година? На следващата година, на дена или около дена, когато той беше удавен, стъклата на много прозорци тук в София беха изпотрошени и колите на много другари беха изпотрошени и колите им и стъклата им. Защото Господ не се шегува. И дойде едно наводнение във Варна, и тогава загинаха там 13 души се удавиха. За мен това са мафията, която е организирала убийството на митрополита. Господ не се шегува. Ма той е бил агент на държавна сигурност. Нема агент на държавна сигурност, той е Божий служител. Нема агенти, нема. И сега, когато Харалан Попов го освободиха, го освобождават, той пише там, изтезаван заради вярата, другарите му казват от партията, ами какво да правим, всички грешиме, това е една грешка на партията, ще те против я, там и ти съсипахме живота. Колко грешки направихте, с колко хора им съсипахте живота? На колко хора им съсипахте живота? И какво искаше да направи Ирод? Да съсипе живота и на апостол Петър, само че не знаеше, че Господ има друг план. Имаше план да го спаси и да се прослави. И на нас ни се струва това като някаква приказка, че това е невъзможно. Че това е невъзможно, нали? Обаче за Бога всичко е възможно. Всичко е възможно. Когато един другар от държавна сигурност ме хвана тук за гушата и каза, знаеш ли колко лесно партията се изправя с такива като теб? Колко лесно! Аз ми стана жал за него, за душата му, но си и помислих. На бодлива крава Бог рога не дава. И когато очакваха, че ще ме ликвидират, Бог употреби един бивш партизанин да дойде, да ме вземе и да ме прехвърли от татък океана, да заминем и с него в Чили. И когато се върнах, този човек ме срещна и вика, Ти имаш човек, имам. И сигурно е някой министър, по-голям е. Е по-голям от министрите, само другара Живков. И от него е по-голям. Най-голям. Няма по-голям от другара Живков. Виждате ли техните богове? Да. Защо не искат да се прославят светиите? Ми за да се прославят тебе, братя и сестри. Те да се прославят, те са най-великите. Аз отговорих, има по-голям от него. Той се замисли и казва,
О, да бе, другаря Брежне. Това човек остана с убеждение, че аз съм човек на другаря Брежне. И може би още си мисли, че аз съм човек на другаря Брежне. Може ли Господ да ни избави? Може. Не бойте се, когато ви заплашват. Пак и, нали пеяхме тая песен? Ти си мой учител. Какво ще стане, ако отидем при него? Преминаваме. Преминаваме от едно състояние в друго. Където не има болки, където не има скърби, където не има сълзи, но където има вечна радост и вечно присъствие. Миналия път ви казах за това, когато посетих там една с Димитър Куличев, посетихме една глуха, няма и сляпа жена и ми изпълни такава голяма радост, нали, през живота си не съм изживял такава радост. Голяма радост ме изпълни, това ме държеше една седмица. Господи, защо ме изпълваш с тая радост? Защото бе глух, ням и сляп и ти ме посети там. При глухите, при нямите, при сляпите, при измъчените, при болните, там ще го намериме. Искате ли да се изпълните с радост? Посетете някой болен. Посетете някой измъчен. Посетете някой гладен, някой сиромах. Един ден бехме на евангелизация в село Горно Камарци и заваля дъжд и ние побегнахме да се прибираме. И влезнахме, видяхме там една къщичка. Тая къща беше завито отгоре с найлон и наслагани камъни по найлона. И като влезнахме вътре, една възрастна жена от ромите, запомнил се ме, баба Азима. На леглото имаше един леген и там капеше от покрива в легена. И имаше и други съдове там по стаята, капеше, защото отгоре найлона беше със сигурно тук там скъсал. И в това време дойде и внучката, едно 14-15 годишно момиченце, донесе един букет с диви ягоди за баба си. Беше ходило по гората да набере ягоди за баба си. И аз се питам, абе, като живеете в такава мизерия, не се ли случва много често да боледувате ти и децата? О, вика брате, Господ се грижи, бе. Господ дава на сиромасите здраве. А болестите, вики, ги дързи на много богатите, защото те имат пари да си купат лекар. Това бе го описал, но от книгата са ми го отрезали, някой не го е одобрил. Това, дето не го е одобрил, е бил много богат сигурно. Не е така, може да бъдеш и много богат и Бог да ти даде здраве. Стига парите да не са ти идоли, да не са те вързали там. Но вижте какво правеше църквата за апостола. Молеше се, постеше и се молеше Бог да защити апостол Павел и да го опази. И Бог чу молитвата на църквата, изпрати ангела си, ангела го изведе. Има ли нещо трудно пред Бога? Не. Има ли катинари и заварки пред Бога, които да могат да устоят чрез Неговата сила? Не се плашете, не се бойте. Бъдете твърди и стойте в истината и Господ ще ни пази и ще ни помага. Горкия Ирод.
Облече се в царски одежи и започва да говори и да се перчи. И народа, глупавия народ, почна да вика. Не човешки, а Божий глас. Ето господин Тадеос, кого не трябва да прославяме. Царете и президентите, тях не трябва да прославяме, а не Дева Мария и апостолите. Защо детронирахте апостолите? Защо не смеете да кажете апостол Павел или апостол Петър? Даже свети апостол Павел, свети апостол Павел, свети апостол Яков. Яков, Петър, все едно сваляте ги до вашето ниво, все едно вие сте като апостолите. Обаче аз знам, че много от твоите колеги, братя, пастири не можаха да влезнат в Небесното царство. Не можаха цял живот проповядат Евангелието и не можаха да влезат. Защо? Защото проповядват ереси, защото проповядват лъжа. И не може да проповядваш лъжи и да се надяваш да отидеш в небето. Майката на Исус е родила още 4 синове и много сестри. Кога ги роди? Защото не знаете и не може да разберете, че Свети Йосиф е бил вече старец и той е старец. 10 деца как се раждат? За един ден ли? Те трябва да се раждат за 20 години и той трябва да стане на 100 години, за да се родат тия. И сега понеже и всичките му, и всичките му сестри. Какво значи и всичките му? Когато се говори за сестри, се казва една, две, три, четири, колко са. И по-натам вече от 4 нагоре са всичките му. И 5-6 сестри. И понеже стават много, затова те решават, е поне две. Няма две, няма нито една. Как така четирите евангелисти и апостолите не споменаха поне една дума за некое име на сестра на Господ Исус Христос? Ако имаше такава. За Марта се говори, за Мария, за други, за обладани, за Мария Магдалена, но за сестра на Исус никъде нищо не се казва. И още нещо. В Библията пише там, че на кръста Христов, освен майка му, присъствала и сестрата на майка му. Дева Мария нема сестри. Нали знаете? Майка и Ана искаше да има дете в дълбока старост. Йоаким отиде в пустинята да пасе овците, да не я слуша това, което тя постоянно плачеше пред Бога, да вдигне Господ укора на човеци, защото в това време жена, която нема деца, са я укорявали, че е грешница, че е не знам каква. И в старините си тя отиде в храма, моли се, Господ чу молитвата и отиде и Йоаким, и той се моли, Бог чу молитвата им и им даде едно момиченце, което те дадоха в храма на 4 годишна възраст и си отидаха от този свят. Никакви сестри няма Дева Мария. Това е лъжа. И се проповядва от Амвона. Сестрата на Дева Мария. Нема такава сестра. Само и само да се размият нещата и да стане така, че ние да се чудиме какво да вярваме. Ние ще вярваме това, което пише, макар че вие изопачавате господа масони и Библията, има такива, нали, Библии, които сте ги изопачили за ваше погубление. За ваше погубление. Въпреки съпротивата, въпреки убийството на апостол Яков, въпреки гнева на фарисеите, Словото Божие растеше и се разпространяваше
И църквата растеше, и много хора повярваха и се спасяваха. Така е и в наше време. Независимо от еретиците, независимо от съпротивата на антихристите, Словото Божие се разпространява в България, спасяват се души. И ние знаем, че всеки ден се спасяват нови и нови души. Така, няма да говорим повече по тая глава. Сега ще прочетем тук тия бележки. Ще се молиме. Но ви казвам, за да имат резултат молитвите ни, много ви моля, внимавайте къде ходите и какво правите. Съгласяващи се с еретик, ставаш негов съучастник. Не помна какво е проповядал некой на времето, но помня, че с Иван, брат Иван от Герман, станахме и напуснахме църквата. След мене се източила и напуснала цялата църква. И на другото богослужение ни извика брат Зарев и каза: «Вие защо демонстративно напуснахте църквата?» Защото не искаме да слушаме лъжи от Авона. Ще стоите и ще слушате и като свърши службата, ще кажете на пастера, че не сте съгласни с него. Викам, аз не искам да слушам, не искам да влиза тая лъжа в главата. Напускам. Вие дадохте лош пример. Половината църква напуснаха събрание. Много добре се направили. За да може той лъжец там на Авона да спре да лъже от Авон. Да спре да лъже. А вие, които отидете там, при Тадеус и го слушате, да знаете, че ще отговаряте заедно с него. Вие, които чухте, че Дева Мария не е майка на Господ, а тук чухте какво пише. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Майка ли е на Господ? Това Слово Божие ли? Тадеус си говори истината или Библията говори? Библията говори. И като стоите там и слушате, ставате негови съучастници. Затова ви казвам, каже ли Дева Мария не е майка на Господ, ставаш и излизаш. Става и излиза от там. Иначе ще падне проклятие върху главата си. Попадаш под анатема, автоматически, щом го слушаш. И не се церемоните, колкото и велики да са, откъде и да са дошли, брата и сестри, да се помолим за сестра Розали и Криси, за сестра Лиляна Петрова, за възстановяване след падане. Сестра Лиляна е паднала, Господа я възстанови. Сестра Розали и Криси, огледайте се, сестра Розали. Вижте какви дрехи има в вас, бе. Погледнете какво има в дома ви. Разберете ме, че Господ не се шегува. Ето Димчо да ви каже какво намерихме в този дом. Около 20 панелки с черепи и кости, с вампири, с таласами, с скелети. Около 20 в гардеробите. Отворете гардеробите на децата си и вижте какво има вътре. И ако има един такъв череп, или кости, или нещо други, ами ние тук ще си викаме всеки ден. Ама ние не знаем, той и сина, нали, то няма значение. И има значение. Щом в дома си си приел череп и кости, ти съгласил на някакъв демон там да... И аз съм сигурен, че не може да няма нещо в дома на Розалия, за да вилне този дух там върху Христина. Изповядайте се, вземете мирния договор. Очистете домовете си.
Вижте какви книги имате в дома си. Казах ви за мене. Абе, нещо става, нещо тропа из хола там нощно време. Коленичих, моля се, един кръстосал крака така, черен, седи там на... до секцията и... Погледнах аз там в книгите. Абе, всички книги съм ги проверил. Ма я да видя какво пише вътре. Отварям една книга «Живота на Исус Христос» и вътре гнусни лъжи по адрес на Исус Христос. Същите тия гнусни лъжи, че майка му е имала петима други синове и още дъщери и какви ли не други лъжи. Изгорих книгата и настана мир. Огледайте къщите, вижте какво държите в къщите си. Вижте, огледайте си и не дейте да ги подценявате. Не ги подценявайте, защото тия бесове, които придружават тия книги, ще дойдат в децата ви и във внуците. И после ще се чудите и ще викате, оле ли, какво става. И брат Петър да дойде да се помоли и готово. А не искате да си и чистите думите. Благодаря на Бога, операцията мина успешно. Да се молим за пълно възстановяване на петия, болка и светла. Това са три сестри от Православната църква, които са болни от рак и трите имат подобрение. Имам миома. Весела, вярваща. Весела, която е вярваща. Господ да се смили над нея. Брата и сестри, да се помолим и за сестра Маргаритка, която ще оперират в понеделник от тумор на дебелото черво. Здраве и спасени, да се помолим за мен, за Божието водителство, за здраве и спасени и за работа, сестра Бойка. Ще се молим за сестра Маргаритка. Господи, благодаря Ти, че ми опази живота и здравето в дългото пътуване, сестра Цветелина. Имам белодробна емболия, Иван. Православен съм. Не мога да дишам. Имам проблем с сърцето и белия дроб. Лоска. Вярвам в Православната църква. Това е. Добре, ще се изправим, ще се молиме, ще ми извините, че аз няма да мога да стоя прав. Малко съм по-добре, но краката пак като стоя повече, почва да ме болят. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти за тия брати и сестри, които Ти си докоснал, които са по-добре, които си ги опазил. Сега Те молим, Боже, да се смилиш над нас. Дойди, Души Святи, дойди и посети ни и нека Твоята сила да мине от тъмето на главите ни до пръстена на краката ни и да изцери всяка наша болест и всяка наша немощ. Помилвай ни, Господи. Смили се над нас, Исусе, и цари ни и помилвай ни, и цари главите ни, и цари ушите ни, и цари очите ни, и цари гърлата ни, и цари трахеите, и цари, Господи, стомасите, панкреасите, червата, и царява и бъбреце,
изцерявай кости, стави и сухожилия, изцерявай всяка болест, изцерявай диабет. Молиме Те сега за сестра Розалия, Господи, откри каква е базата и причината, зад която се крие този демон, който атакува Криси. Развържи Криси, освободи я. Разбираме, че това са бесове, които я атакуват и тя не може сама горката. Но ние Те молиме да изпратиш бърза помощ от небето, да ги свържеш и да ги смъмреш тия бесове, които я разиграваш, ти я карат да върши неща, които са недостойни и не иска да самоубива. Не допускай, Господи, повече да се измъчва това семейство. Смили се над сестра Розалия. Помилва я, Господи, изцери сестра Розалия, изцери сестра Кристина. Господи, помилва я, слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за Лоска, не може да диша, има проблеми с сърцето и с белия дроб, мощен и силен си да й помогнеш, Господи, помогни. Смири се, Господи, на Иван, има проблем, емболия, Ти лекуваш всяка болест и всяка немощ и емболията не може да Те затрудни. Милост за сестра Маргарита, на която и предстои операция. Има тумор в дебелото черво. Този операция да бъде сполучлива, да бъде изрезан тумора и тя да се възстанови. Милост за Весела, която пише тук, че е вярваща, има миома. Също Те молим и тая миома да бъде изхвърлена или премахната. Молиме Те да помилваш Петя, Бонка и Светла, които имат ракови проблеми, но и трите са по-добре. От миналата събота сме се молили, те са получили подобрение, но Те молим за пълно изцерение. Молиме Те също за сестра Лиляна Петрова, паднала е и Те молиме да я възстановиш след падането, ако се е наранила. Милост, Господи, за Недялко в Италия, за труднено дишане. Медицината не дава надежда. Предлагат му да бъде присаден нов бял дроб. Той обаче отказва. Дъщеря му Дебора има същия проблем. Молиме Те за Антония, парализирана. Молиме Те за Виолета, нейната майка се грижи за нея, но е с наранен крак. И Те молим да защитиш това семейство от магиосници. Милост за Мариано Търново, налегло е. Господи, да си затвори тая рана и той да си изправи. Молиме Те за брат Владимир, който е между нас, освободи го напълно от атаките на лукавите сили. Молиме Те за Кирил, освободи го от хазарта. Молиме Те за Петя, изцери я и помилва я, дъщерята на Теменушка, но най-вече привлечи я към себе си. Господи Боже на силите и привлечи и заведи я под ножито на кръста, да приеме Господ Исус Христос. Първо, за да бъде спасена душата, а после да бъде изцерено и телото й. Молиме Те за Иванка в Гърция. Молиме Те за Павел с изкривен гръбначен стълб. Брата на сестра Теодора. Милост за Кристина и Емилия, които са болни от шизофрения. Милост за Теменушка и Николай, майка им и баща им. Милост за Панталей и Теменушка и за защита на Христо, Господ да го върне в църквата, да не го смукне света и да го погуби. Милост за Тервел, за освобождение и целени и спасени. Милост за сестра Ели, за пълно освобождение и целени. Помогни, Господи, с Бойка да се разбират. Молиме Те за Виолета, освобождение от хазарт и дрога, и за покаяние и спасение. Милост за Снежана, Иванита и Петко в Англия.
никаква власт, никаква вест не имаме за тях, не знаеме. Молиме Те за сестра Любомила, освободи от всяко враже нападение. Милост за Петрана от Стара Загона с изкривен гръбнак и Цирия и Справия. Милост за Неделин, освобождение и спасение. Милост за Калинка и Цири кръвта и Господи. Милост за Анелия, освободи от дух на страх. Милост за Гергин, освободи го от дископатията и от това демонна порнография. Да не се заблуждава, че това е нещо съвсем невинно, а чрез тая порнография пълни къщата си с бесове. Милост за Герган, освободи краката му. Милост за Атанас, освободи го от шизофренията. Милост за това момченце, Господи Даниел, с чупен, шести изпукан, седми прешен, неподвижни крака за изцеление и за спасение. Господи, ето Ти си изцерил сестра Желязка, която също е имала чупен прещен и се е изправил. И е стъпила на краката си и се е изцерил, и се е изцерил и очите й. Сега Те молим и за внучетата й, помилвай нея и внучетата й. И помогни, Господи, тази рана на крака да изчезне. Милост за Димитър и Костадин обладани за освобождение, за слав, за спасение. Милост за Христо от Бургас, самопроклина се и макамък бъбрика. Милост за Мартин с мултиплена склероза от Силистра, благослови и майка му и него. Господи, помилвай сестра Елена и тримата и синове болни от шизофрения. Молиме Те за Калина високо кръвно, ускорен пул, задух, немощ, услужение в лявото ухо и главоболие след пробледуване от коронавирус. Молиме Те за Васил и Иво, освободи ги от алкохола. Милост за Симеон, Господи и съпруга на Пикия. И цари го, научихме, че е малко по-добре, но Те молиме да го възстановиш. Милост за Мартин, подари му покаяние, освободи го от наркотиците, прибрал се от чужбина, но все още е вързан от тия наркотици. Милост за брат Борислав от Бутонец, останал е сам, майка му е починала и той усеща атака от магиосници. Бронирай го срещу силите на магиосниците, да се върнат клетвите и магиите на главите им, да забият телата им, за да се покаят. Свещеник Мариан от Добри за защита от магиосници. Милост за сестра Петка, Господи от Добри, спомилвай нея и внучетата й. Милост за Бойка Колева за изцерени. Милост за Десислава от Червен брак, милост за Митко от Чунчулово, Чин Тулово, получила инсулт. Милост за Ирина за изцерение от деменция. Милост за брат Роман от Димитров град, има болки в кръста. Милост за брат Стефан от Германия, болки в костите. Господи, помилвай го, работи в празни големи халата, които е голям студ, ако трябва да напусне тая работа, да си смени работата. Молимите за Елизабет, за спасение и освобождение от депресия и безсъние. Молимите, Господи, за Йосиф в Израел и сестра му Хилда и майка му Зелма. Освободи Йосиф и цари лявото ухо, лявото око, лявата ръка и левия крак. Спаси целият този дом в Израел. Молим Те за брат Иван от Чурек. Освободи и развържи сина му и дъщеря му. Милост за Елена от Сливен и за благословение на Анжелина да се върне при семейството си. Заминала е за Гърция, ако не се лъжа, и е зарезла мъжа си и децата си.
Милост за Милена от Казанлък за укрепване на вярата. Милост за сестра Верка Висококръвно, за първолета Димитър и Симеон за спасение. Милост за сестра Гинка и за внуците и Димитър Божидар. И съпругата на Божидар в момента е бременна и те молиме Господи за благополучно раждане, да се роди ново детенце и да има радост в този дом. Милост за сестра Кичка от Хасково, милост за Русица, за изцерение, за Йонка, за женитба и на ангел за работа. Милост за Митко Царски, за Митко Шишков, милост за Таня от Пазарджих, милост за Алексей от Пазарджих, милост за сестра Здравка от Божурище. Моля те, укрепи слуха и зрението и кръста й. Милост за Яна и Жора и семействата им. Милост за Цецка, за благословение, защита и за снаха и Цветелина и чадата й за спасение. Милост за брат Димчо, за мир, търпение и целение на главата и на тялото му, за защита на съпругата му Гергана от невъзпитаните деца, за защита на Неделин и съпругата му и дъщерите му, вразуми зетювете му Господи, да ли разрешат на жените си да могат да се обаждат на майка си, на сестра си, на баща си. Милост за Емил, Иван, Георги, Пламен, Рахила, Никола, Добринка, Виолета, Емилия, Натка, Виктор. Милост за Йоан от Благоевград и цари баба му, която е налегло, и цари и дядо му, благослови баща му. Милост за брат Юри, милост за брат Валерий, за Юра, съпругата му, за тримата му синове, за снаха му и за внучето му в Германия. Господи, помогни им да се намерят подходяща църква. Ето виждат и с него говориме о стъпление масово и по Германия. Милост за Виктор и Станка, за Данка от Ямбол, за дъщеря и Мила и внука от Ямбол. Милост за Димитър и за Полина и семейството им, за Пенка и Славчо. Милост за Ана, сестра ми, и за внуки Тодор и Хери. Милост за Иван, Ваня, Валентин от Самоков. Милост за Северина, Георги, Калуян и Божидар от Пазарджик. Милост за Зина, Кирил, Нина, Кирил, Иван, Хара и децата му. Милост за Мариано от Ямбол. Милост за Радка, Георги, Натка, Рая, Наско, Деси и сина им. Михаил в Германия. Милост за Виолета, Съпка, Стоян, Веско Лазаров от Шуме. Милост за Тихомир от Варна, брат Георги Секов, Ясен, Стамен, Славяна, Калинка, Кирил и Станка, Сашо от Добружа, Георги, съпругата му, син Пламен. Милост за Стоян и Ели от Германия и трите им деца. Милост за Кръсто и семейството му в Хисара, Валентин и Десислава в Хисара, за Стефан, съпругата му и сина му Герасим от Макоцево. Милост за Мария, Надежда, Иван и Лили от Пещера. Милост за свещеник Константин. Милост за Димитър Иванов и съпругата му Калин Михайлов, Дарина и семейството им. Милост за Стефка Юдарай от Кипър. За Пати Румен, съпругата му Тане и сина им Давид от Кипър, за благословени и спасени. Мария от Мексико, духовно и физическо изцеление. Свещеник Димитър, съпругата му Станка и сина им Кирил от Чикаго, за благословени и спасени. За брат Тодор, за благословени и спасени на дъщеря му. Милост за Парижка от Видин, защита. Милост за Ники Павлов, на Цецка,
за благословение, спасение и защита, милост за Цветелина и благословение на майка и за изцеление на краката й, милост за Желязка от Троян, за изцеление на внучките им, 8 годишна, Малина и Галина, 7 годишна, да проговорят и сговорят само отделни думи. Господи, смили се над Султана и сина и Радослав, над Цонка и брат Иво, над брат Христо и децата му, на Антуанет, Георги, Цветозар, Надежден, Херард, Християн, Мартин, Росен, Ясен, Яков, Евгений, за благословени посветящи съпруги, за Снежана и дъщерите и за здраве, благословени и спасени, милост за Добринка, за изцелени и благословени, милост за Димитър от Добрич, освободени и депресираната майка, за благословени, милост за Веско, за служение, изцелени и спасени и изцелени на майка му, милост за Цоню, за вразумяване, милост за Елия, за изцеление на лявото и ухо, на Антонио Теодор, милост за Лили, за освобождение и изцеление, милост за Весела и изцеление на краката й, милост за Иван, за освобождение от заблудата и кънчето, за благословение и спасение, милост за Данаил, Таня и Иван, за благословение и за дъщеря им Кристина, за изцеление на очите й, милост за Мария, от Димитровград, за изцеление на сърцето, разширени ми и болки в очите, милост за Кеван Александър, в Америка не може да говори, милост за Ганка, за изцеление на щитовидна жлеза, милост за Бореана и училището в Уганда, милост за Кристиан, за Кристина и Изабела, за подобрение на зрението им, милост за Божидар и семейството му, за спасение и благословение, милост за Мариана и Кирчо, незрящи, за изцеление и спасение, милост за Теодора, незряща, за изцеление на майка и изкривен гръбначен стъп, пердени очите, милост за Евдокия и сестра, милост за Естер, за благословение и спасение, и майка и Виолета, за изцеление на щитовидна жлеза, милост за брат Ясен и семейството, за благословение, за Станка от Варна, за изцеление и спасение, милост за брат Ласар, освобождение от ареста на предопределението, милост за Маргарита Душка, за благословение и спасение, Теодора за покаяние, милост за Маргаритка, молихме се и за сина и Димо, милост за Виктория от Сливен, за изцеление и благословение, милост за Славена и Калина, милост за сестра София и изцеление на майка й, милост за Христо и Мария, за изцеление на краката на Мария, за Антони и Боряна, милост за Светослав от Варна и семейството му, за здраве и спасение, милост за Божидар, жена, дъщеря и внуче, за здраве и благословение, милост за Йордан, Стилиан, Данчо и Латин, за покаяние, милост за Русица и Наташа, за благословение и спасение, за задумяването на Наташа, милост за Светла, за изцеление и за Добринка, за спасение, милост за Мария, Арменката и сина и Давид, за изцеление и за задумяване на Давид, милост за Томчо, за благословение и служение, за Давид от Ямбол, за женитва и спасение, за Боримира, за изцеление с високо кръвно налягане, за Ценка, за здраве и благословение, за Валентина и семейството й, Йорданка и семейството й, пастор Жак и семейството му в Лион, за здраве, благословение и спасение, милост за Тодор Диамандир, здраве, служение и за семейството му, за благословение, милост за Фиданка от Кюстендил, Наско от Ахелой, Мариола, синове и внуци и правнуци, Снежка от Младост, Евгений и семейството му от Дружба,
Пенка и семейството от Черпан, Галина, Николай, Анастасия, Желяза, Жени, Галина и Миколай, Желяза, Жени, Соню, Маргарита и Светослав от Килифарево, за здраве, благословени и спасени, милост за Валентин, на Вили Стоянова съпруга и за покаяне и спасени, милост за Далшат, за изцелени и благословени и спасени, милост за Енчо Тодоров, милост за Пепица Кръв, за освобождение от ареста на предопределението и майка му Магдалена за покаяне и спасени, милост за Епросина за покаяне и спасени, милост за Исус Пенчев от Русе и синовете му, които са пастири, пастир Вениамин Несторов, пастир Него Хосян Татео, пастир Румен Борджев, пастир Валентин Георгиев, пастир Стефан Димитров, пастир Пламен Петров, Петър Николов, Илия Миланов и всички, които учат и проповядват ереста за кръвните брати и сестри на Господ Исус Христос за покаяние и спасение. Милост за брат, за пастир Иван Волков и семейството му, пастир Максим Асенов за покаяние и спасение, пастир Павел Игнатов и Румен Иванов, пастир Емил Неделци, пастир Николай Марков за здраве, спасение и сила за служение, пастир Мирослав Марино за мъдрост и сила за служение, пастир Благовест Белев за здраве, смирение и защита, патриарх Неофит, Бог да го прости, и всички свещеници, които проповядват чистото и пълно Христово Евангелие, за защита, сила, за служение, и всички свещеници, които не вярват в възкресението на мъртвите, за покаяние и спасение. Папа Франциск, за изцеление, здраве и сила за служение, и за всички православни, католически, инославни християни по целия свят, за благословение и спасение. И за Петър Велев, грешника, за изцеление, търпение, смирение и сила за служение. Амин. Може да се... Извинявайте, че ви задържах, но трябва да ви кажа, че когато като ни слушат, хората се насърчават, радват се, ей, молихте се и за мене, молихте се и за нас. И те, ние като се молим и те като кажат амин, и Господ ги благославя и изцелява. Брат Петре? Да, да. Ами, брат Патриков един ден ми каза... Ама аз не чувам, трябва да, да ми преведеш. Става дума за... Кое? Става дума за съпруга на Вили Стоянова. Дойде информация, че също е починал. Тук го има в списък. Също е починал? Еми, така казвам. А, добре. А, не знам кой го твърди. Валио, Валио, нали? Ама бели истина. Ами патриарха е починал, Валио е починал, може не се знае сега за Петко и какво става там с тях. Ами да не ви губа времето, аз долу ще го. За ония, които ги нямаше и дойдоха по-късно, книгите се раздават безплатно. Пак повтарям, в интернет има реклама на тази книга. Продава се по 8, 9, 20, 30 и 49 лева. Това са антиквари, които ги продават. Те обаче трябва да си пишат, че те, един печат, че те ги продават, защото ние ги раздаваме безплатно, без пари. Защото са едно време, когато ги печатахме, напечатиме една книга, продадеме ги по 5 лева, да събереме пари за друго издание и така ги печатахме. Но сега се намериха хора, които
благодетели, които плащат, даже ми се обаждат някои, ако имаш нужда от пари за печатане на книги, обади ми се, ние поемаме разноските, хора, които искат да помогнат. Кажи, сестра. Отзад на книгата не пише ли, че се разпространява безплатно? Тези книги се раздават безплатно. Не, да има напечатано на задната корица. Тук пишено на тия няма печат. А тук има и като има... Ето, тук пише... Чакай да видим дали пише, да не видя, па да не пише. Ето тук отзад, на повечето книги, в книжарниците да пише... Разпространява се безплатно. Точно. Ето тук трябва да пише така, на новите такова. Добре, следващия път. И тази песен ще я разучим ли тук? Ама ти раздаде ли на другите? Сега ще я раздам другите. Еми, само един лист няма как да стане. Сега, слушайте внимателно да ви я прочета, докато ви раздава. Исус бе презран и отвърлен от всички. Той бе човек на печал. Бит бе на кръста, пое греховете, но не разбрахме гони. Той дойде тук на тази земя, образ прие на слуга. Силно в сърцето ми бликаше извор на любовта. О, цар, човек и слуга! Целувката срамна на него се спря. Та още по-срамна цена. Часът бе отреден, а там съдията в него видя чистота. Но вик от народа ехтеше разпни го, кръвта му да бъде на нас. И удар от бич разкъса плътта му, но болката беше за нас. О, цар, човек и слуга! И там на Голгота остана той сам. Позор бе за него и срам. Моля те, татко, прости им това. Тук съм аз за греха. Припев. Татко, извърших всичко до край. Духа си аз предавам. Той е завет, сключен чрез кръв. Кръв за вечен живот. Амин. Сега Страро Саша ще изпее песента, Дим ще даде тон, да видим дали ще можем да я вече 6 часа. Ние ще свършим след малко. Ако по време на молитвата е имало някакво видение или откровение, или някой от вас е сънувал някакъв пророчески сън, или нещо за църквата, имате думата, но искам да кажа, ако е чул ясен глас, а не ако ми е минала някаква мисъл, защото много мисли ни минават, по цял ден ни минават разни мисли, не дейте да видите, че това винаги е от Святия Дух. Ние ще продължиме по желание на брат Сергей, той ни предложи, извинявам се, той каза да не казвам кой го е предложил, ама аз забравих да казваме, негово е това желание, да казваме на всяко събрание, Исус Христос дойде в плът. Всички ние, които сме тук, да изповядаме тези думи. Исус Христос дойде в плът. И ако в някой човек има нечист зъл дух, той ще му попречи и няма да може да изговори тези думи. Или ако има лъжлив дух или лъжлив пророк, той също ще си запъне и няма да може да изговори тези думи. И още нещо, нали, един брат пожела, когато пееме песните, това ще го кажеме, нека сега го казвам и Иво, като ни слуша, да чуе, да се изписват думите на екрана. Както
нали знаете, има такива предават при Белев или на друго место, изписват се думите на екрана, за да може хората, които ни слушат, да пеят заедно с нас. Защото първо не се казва коя песен е, не се чува коя песен е и брати му ги отрезва, защото аз питам, един каже, втори каже и да се изписват тези думи, за да може нашите брата и сестри по целия свят да пеят и да славят Бога заедно с нас. Така, кой ще даде тон? Роса, почвай да пееш. Иди при Димчо и двамата и изпейте тая песен. Един момент, брат Христо има да ни каже нещо. Иди, брат. Още като говореше за Божията майка в началото на богослужението, ми се припомни стихът от 1 Йоанна, 4 глава, това, което сега каза. Всеки дух, изпитвайте духовете, така започва. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плът на тази земя, е от Бога. И никой дух, който не изповядва, че Исус Христос не е дошъл в плът на тази земя, не е от Бога. Това е отговор за всички пастири. Ема, виж какво, добре е това, но имай предвид, че той е човек, който не изповяда, че Исус Христос не е дошъл в плът, той е духа на Антихриста. Той няма да го изповяда. Той знае, че Исус е дошъл в плът. Абсолютно всички дяволи, без изключение, всички бесове знаят, че Исус Христос е дошъл в плът. Но те не искат да го изповядат. Те не могат, защото дяволът ще ги накаже за такава изповед. Обаче, човек може да изповяда, че Исус Христос е дошъл в плът. Да се качи на амбона и да каже, майката на Исус не е Богородица. Тя не е родила Господ. Тя не е родила Господ. Макар че той ще го изповяда. И тогава този човек е еретик. Този човек е изопачава писанието. И ние затова четеме тия стихи от Библията. Какво казва там? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Майка ли е на нейния Господ? Ми майка е, пише го в Библията. Сега Библията ли да слушаме или тия пастири? Тия пастири ще го кажат, да, Исус дойде в плът. Но това не значи, че не са слуги на Антихриста. Повтарам това, което съм чул от устата на Господ Исус Христос. Нема да позволя на никой смъртен да безчести името на майка ми. Няма да позволя, който посегне да се опита да безчести името на майка ми, защото той провал, ето той, ами жено, какво имаш с мене ти? Все едно той не я счита за нищо. Така ли? Я счита. Мъжо, ето майката. Жено, ето сина ти. Погрижи ли се? Погрижи се. Никому няма да позволя да безчести името на майка ми. Това съм го чул от устата на Господ Исус Христос. Внимавайте, не се подплъзвайте по тия пастири. Не се подплъзвайте. Това е лъжа, че тя е родила още. Апостол Яков бил брат на Исус Христос. Знаете какво пише Йосиф Флавий, един еврейски историк. Апостол Яков, уважаван и от християни, и от юдеи. Апостол Яков, така нареченият брат на Исус, е умрял в 61-ва година от раждането на Господ Исус Христос на 66 години. 5 години е по-възрастен от Исус Христос. Брат ли мой? 5 години. Не му е брата, той е на племенница на Дева Мария, неква племенница, неква роднина там на майка му, нали, некви роднини там от Йосиф, на една дъщеря, която е на Мария Клеопова, той е влезнал там при нея, невероятен брак,
и от тази Мария Яковова са се родили тия четири братя, не от Дева Мария. Това е абсолютна лъжа и го пише Библията и го гърмат от амоните и го пишат по книгите. Пишат го по книгите и така. Същата работа е и с Мария Магдалина. Тадеус проповяда, че Мария Магдалина е проститутка, защото от нея са изгонени 7 бяса. Онзи ден прочетах там в една книга, Световна здравна организация свидетелства, че на планетата живеят около 1 милиард хора, които са обладани. Хора, които имат атаки, са психично болни. И аз, Господ ми даде откровение за Емилия, за Кристина, две обладани момичета, които са обладани от бесове, че ходят с бели дрехи. В тях има бесове. И майка им казва, мъж не познават. Те са на може би на 18-20 години. Мъж не познават, макар че са обладани. Ами тя е била обладана. И що бе обладана, ама е проститутка. Какво е това? Клевета против Мария Магдалина. Църквата я канонизира за равно апостолка, а той плеще, че тя е проститутка. Какво е това? Клевета. И за съжаление в много такива евангелски... Ами мнението на богословите, че Мария Магдалена е била проститутка. Бе, на кои богослови бе? Те беха ли там? Видеха ли? Кои богослови бръщолеват лъжи и клевети против Божия народ? Добре, слушаме песента. Сега се установи, че там, където е О, цар, човек и слуга, О, ще пишете Бог. В оригинала ти има Бог, така си му попадали, така си му, нали, но що ме? Какъв тазор да научим тази песен? Защото идва празника на тази... Абе, Руса, знаеш ли тази песен ти? Да, а ми аре изпея. Ела тука и изпей, сама... Ела тука пред микрофон, там. Иди там и изпей, ние да слушаме. Къде е микрофон? Микрофон е там. Той бе презрян и отхвърлен от всички, той бе човек на печал, Исус Тавро. Битве на кръста по греховете, но не разбрахме боли. Той дойде тук на тази земя, окръстена слуга, силно сърцето му бликаше извор, извора на любовта. Бог, цар, човек и слуга. Бог, цар, човек и слуга. Целувката срамна на него се спря, та още по-срамна цена. Часът бе отреден, а там съдията в него видя чистота. Но, тук аз бе високо. Но вик от народа е теше, разпни го кръвта му да бъде на нас. И удар от бич разкъса плътта му, но Волката беше за нас. И па се повтаря, Бог цар, човек и слуга. Добре. И там. Е достатъчно, ама не може сега да е. Как да научим? И тук трябва да четим часове. Позор бе за него и срам. Молите, татко, прости им това, аз съм за греха. Татко, извърши всичко до край, докато си аз предавам. Той е завет, включен чрез кръв, кръв за вечен живот. Това е на Исаия 32 глава. За практика, който сега идва. Така, не можем, няма да губим толкова време, защото нямаме време, ние имаме определено време тук. Еми, няма, събирайте се по домовете, научете тази песен и да я пееме. Така, сега само си губим време. Добре. Моля ви се, елате, вземете от тия книги и раздайте на други да четат
Който иска, без пари, без заплата, взимайте тия книги и разнасяйте на други човеки. А може ли нещо да... Петре? Отваря. Да. Те са различни, два вида са. И от тия, от тия зима. Първа и втора част. Така. Вземи още. Трябва да направим подписи за другото помещение. Ще се преотдава под наем. Другото помещение. Да направим подписи, че подкрепяме да бъде предоставено от това. Ви сега, за другото помещение искате да събираме в сряда, нали? Обаче идват трима души там. Не може да плащаме за трима и за четири души. Нали? Става дума за бърза помощ. Да направим едни подписи да съберем, че искаме да останат същите, които ни пускат там да ходим. А, там. На бърза помощ. Да, за там. Долу на Тостанграда. Ще направим един. Нали? Добре. Сега, говорихме два пъти, се събирахме тук в сряда, за да се изместим от там тук. Идват 3-4 души, не може да плащаме по 200 лева за 3-4 души. Идват Панчо, идва Иван да снима, и Светлю, и аз, и Патриков, не може да идваме 3 души и да вземаме това помещение. Разберете ли? Аз знам, некои искат от там да се преместим тук, но хората не искат. Сега какво да правят? Освен това, те казват далече, ние сме до 6:30, докато дойдеме, ние сме на работа до 6:30 и така, аз знам, че некои искат тук да се събираме, но не можем да плащаме по 200 лева на месец и 3 души се... И за кого събираме, да си говорим? Само да си приказвам. Искате и когато казахме да събираме, никой не идва. И как да стане? Сестра Радка тук ли? Тя много настояваше. И нея нема, и Явор го нема. И ние с Патриков, и с Светлио, и с Панчо. И с Иван. Еми, не може. Нема да стане. Моля ви се. Сега, Руса, извинявай. Има желание. И аз имах желание. Ама не можем сега да я учим. Задържиме тук хората, да ги задържаме, нали, желанието ти е добро, но научете я тази песен, 2-3 жени, запейте я и ние по вас, ще научиме, но така не можем. Добре, да завършиме и тази брат, сега. Тя е резерва, тя стои тук, резерва е. Резерва е тук, добре, тук да стои. Да привършиме. За третите може да се... Сега, пак ви казвам, по мирния договор се изповядайте. Молете се, за да може, като дойдете тук и се помолиме, да има резултат. Да има резултат. Защото, освен това, той е на когото носите дрехи. Ето ги тук, дрехи. Сега няма, друг път има много. Питайте го той, иска ли да се помолиме на негова дреха. Ако се молиме на негова дреха без негово искане, няма да стане. Разберете, това се нарича чародейна молитва. Разберете ми, това е чародейна молитва. Човека не иска, а ние се молиме и искаме да го направим християни. Такива християни Бог не ги приема в небесното царство. Ние може да се молиме, привлечи го към себе си, Господи, привлечи го към себе си, да повярва и тогава. Ние ако се молиме, Бог може да го изцери. Няма да го изцери. Няма да го изцери. Аз знам, сърди ми се, Антони, от други се сърдат, Илия Миланов е казал, Бог изцерява без да вярваш. Така ли? Така ли? Но не е така. Моля ми се. Бог не изцерява без да вярваш. Може да е изцерил някой, който ти си мисли, че не е вярвал. Ама той се е вервал, човек. Добре, пак ви моля, раздавайте ги тия книги на други хора, да чуят, да видят и разнасяйте истината за Божието Слово, такава каквато е. А сега ще привършим. Молитва за Йоланта, за изцерение на очите,
слуха, за изцеление на колената, изпитва болки и изцеление от деменция, халюцинации, за освобождение от немощ, от духове на рубуализъм, символизъм, гордост, упоритост и над отхвърляне. Господи Исусе, моля те, помогни на моята майка Йоланта да се новороди духовно и да бъде кръстена със Святия Дух. За Веско, за изцеление на краката от болки, от разширени вени и за освобождение от немощ и слабост. Господи, молиме те за Йоланта, помилвай я, благослови я. Нейният син иска да я новородиш и да я кръсти със Святия Дух, но за да бъде новородена, тя трябва да се изповяда, да се отрече, да се покае. И далече от кръщение със Святия Дух, това кръщение прибързано няма да има никакъв ефект, ще има вреда. И затова ние те молиме, предаваме Йоланта в Твоите проводени ръце, да стане това, което е Твоята върховна воля. Помилвай я и благослови я, Господи, както Ти знаеш да благославяш. И сега благодата и тези дрехи, молиме те за тези дрехи, които са поставени, братята и сестрите вярват, че помазанието върху дрехите ще дойде върху болните и те ще бъдат развързани, освободени и царени. И затова и издигаме тези дрехи да ги осветиш. И когато бъдат помазани, да дойде Святия Дух върху тях. И когато бъдат поставени върху телата на болните, духове болестни, зли и нечисти, в името на Господ Исус Христос ви заповядваме, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им и отивайте там, където Бог е определил място за вас. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с чадата ви, с родовете ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и по целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.